I sit down to watch the news, and then I to work. Здравейте! Аз съм Ивало от Chaplin's Dream и съм тук, за да ви кажа, че на 21 октомври влизаме в студио да запишем първия си албум. Ще работим по различен начин и в различна среда, в сравнение с демото, което записахме преди няколко месеца, когато трябваше да се погрижим за абсолютно всички аспекти на записа сами и това до голяма степен отклони вниманието ни от основното. Да уловим тръпката на живото изпълнение. Сега ще си имаме звукоинженер, готина апаратура и честно казано нямаме търпение да започнем. Правим тази кампания в Pledge Music, защото искаме и вие да участвате. Вашите залози ще ни дадат възможност да направим този запис безкомпромисен. Освен готините неща, от които можете да си изберете по-долу, ще ви информираме какво се случва в реално време. Така че действайте! Изберете своя залог, а за останалото ще се погрижим ние.